Здравейте и добре дошли в най-нов епизод на Impact с Стан и Никола, като в днешното ви, като Пави Венцивец. Това е наобрато, аз съм да, Стан. Да, като в днешното ви ще споделим с вас пет ужасни съвета и практики от self-help средите, тъй като личностното развитие може да е нещо много яко, може и да... То личностното развитие винаги е яко. Винаги е яко. Проблема е книгите, които го промотират и... Да, и проблема и е някои... Някои гурута, някои конкретни съвети. Това е конкретно нашето мнение по някои от тези въпроси и се надяваме, че ще ви е полезно. И особено тези два, с които попадате в точка 5, когато ще споделим по-късно, трябва ще до края, да. За вас ще е много полезно. Ще отвиждам най-много хора да страдат от отлагане на действие. Ще говорим и за това, ще стигнем и до там. Да. Но преди това. Преди това нашите знаете, спонсори. Знаете каква е стратегията да. На този канал. Първо сме ние, Aesthetic by Science. Ако искате да ви нацепим, да влезете в най-добрата си форма, долу в описанието ще намерите линк към да нашия сайт. Може ви също да разкопчавате копчето на ризата, без като да се срамувате. Като стан, да не ви е срам, да. Да има chest gains. Абсолютно. Там може да видите резултатите на нашите клиенти, техните отзиви. Също си запазите част за разговор с мен, Стан или някой от нашия екип. Не сме само аз и Стан, хората, които водим тези разговори. И да видим дали сме съвместими за работа. Това е най-важното условие. Дали можем наистина да ви помогнем, дали вярваме, че вие може да успеете. И ако това е така, ще ви нацепим. Преди да продължим обаче, едно извънредно включване, за да ви запознаем с най-новите ни спонсори, а именно Career Show. Career Show е платформа за работа, базирана на тематични виртуални събития. Ако се регистрирате вътре, което между другото става напълно безплатно, ще имате достъп до водещи работодатели в България и също така ще имате достъп до десетки събития за успешна кариера. Тоест, по този начин вие може да се преориентирате, да намерите вашата нова работа, може да смените кариерата. И всъщност какво означава платформа за виртуални събития? Означава следното нещо. Career Show имат богат календар от виртуални събития за професионалисти в различни сфери. Тоест, по време на тези събития, какво ще се случва? Включвате се вътре и в тях ще има супер полезна програма от вебинари, водени от доказани експерти в своята област и може да чуете техните съвети. Примерно, както слушате нашите съвети тук в подкаста, така може да чувате и съветите на едни от най-успешните работодатели в България. И да получавате техните уроци за кариерен успех. Като ако пропуснете някои от тези събития, може да гледате след това на запис тези събития, тъй като ще бъдат записвани, за да може да не изпускате. Това е първо. И второто, което може да направите всъщност, регистрирайки се в тази платформа, е да си уредите среща, виртуална среща с някои от тези работодатели в нашата страна, като предварително трябва да си оговорите разговор и този разговор ще е около 15 минутен и ще пак казвам видеосреща с тях, като платформата е лесна и гъвкава за използване, така че би трябвало да нямате проблеми с използването и следващото събитие в календара на Career Show е Languages и събитието ще се проведе на 24 февруари. И е посветено на всички, които търсят възможност за работа с езици, с чужди езици, като предстоят също така събития в HR сферата, сферата на финансите, IT и хай-тек, високите технологии. Като пак казвам, регистрацията в CareerShow.bg е напълно безплатна и ще имате достъп до абсолютно всички събития за тази година, така че в описанието на клипа ще намерите линк, където може да се регистрирате. Сега, другите ни спонсори са SMS Bump. До описанието на клипа ще намерите линк. Всъщност два линка. Единият линк е към Михаил Стойчев, за да видите, ако не сте запознати с компанията, да видите историята, мисията на компанията и реално съоснователят говори за нея, така че мисля, че е доста интересно за хората, които търсят работа в IT сектора, в маркетинг сектора, тъй като фирмата се занимава с маркетинг. Тя вече е част от Yotpo, тъй като направиха най-големият екзит за 2020 година. Така че хората, които си търсят работа и разбира се хора, които имат добро образование, хора, които са амбициозни и искат да се развиват, могат да цъкнат на линка долу, да видят какви са свободните позиции, които има в момента за SMS Bump.
Така, други спонсори пак сме си ние, като в това число нашите добавки Proof Nutrition, търсиш теста при да намериш. Да бе, то поведнъж си трябва. С коя я докарай, да рекламирам малко. Покарай малко теста. Донеси. Фуре. Браво. Това имаме го на кадър. Имаме го на кадър, да. Ето ги, двете напитки супер вкусни. Пъп ще ме ми хареса повече, честно казвам. На мен мангото ми хареса повече. Настам хареса мангото повече, значи двете са яки. Това е за до което стигнахме, имаме версия с кофеин, без кофеин. Цялко искате нещо, което да е без калории, да ви сища по време на диета. Може да се използва за преворкаут, между другото, тъй като кофеина. Да, бе, доста хора казаха, че ние се чувахме дали да правим преворкаут, обаче много хора казаха, че просто слагат двойна доза и го ползва като преворкаут. Аз слагам тройна доза и ми идея са супер. Така че не знам дали бихме направили в такъв случай. Може би нещо малко по-различно може да направим. За преворкаут може да се добави малко цитрулин малат, за да се напомпват по-добре вените, като цяло вие се напомпвате по-добре и също така и да ви става пишката по-добре. Да, това винаги е бонус. Това винаги е бонус. Помага, да. В смисъл бонус е. Могат жените, ако вашите жени ви купят тейстъп с цитрулин малат, да знаете, че е намек. Намек. Да. Намек за намек. Нати мек. Добре. От сега я спростявам. Това е добре. Това е страничен ефект от self-help книгите, защото не съм чел художествена литература, само self-help и заради това. Да. Липсата на интелектуалност в теб се обажа. Няма интелектуалец в теб просто. Така, аз съм философът Чогар. И Чогара философ. Да. Ме се изучи по-обре обратното, но да. Философът Чогар, Чогара философ. Да. Интересното е, че когато стан слуша Чалга, не може да падне нито една игра. Така, да. Да, супер сили. Така, на Дженга, на нова година играх Дженга, на мега мръсните кючеци и на Чалга и не мога да падна. Накрая направихме Дженга от 30 кусур етажа или реда и не мога. Просто... И окръстихме Чалга Дженга ли? Чалга Дженга, да. Чалга Дженга, да. На стан най-добрата игра. Mm-hmm. Да. Така е. Исус 1000 пъти много ми помогна. Да, сега. Това ли беше с сляп на окото? Не, сляп на окото беше някакъв микс. Просто се разбих от спях. Между 50 Cent и някакъв кючек и света на ванката. Това беше. Да. Абе, ти добре ли си? Имаш сляп на окото? Нещо такова беше, да. Важното е човек да може да се забавлява, като се забавлява и да е сериозен, като трябва да е сериозен. Ако могат да ги смеси, също това. Така. Аз не се кефа между на префарцуените неща. Смисъл, всеки, мога да ви кажа между другото, едни от най-успешните хора, няма да споменавам имена, бил съм на дискотека с тях, в интернет пространството, много сериозни хора, това и това, и не само в интернет пространството, ми като цяло в България, нали, и отивахме на дискотека, мога да ви кажа толкова салфетки, аз при това не съм фърлял салфетки при живота си, обаче там видях хора, които имат топ бизнеси в България, летяха салфетки навсякъде. Mm-hmm. Така че тихо. И не са бизнесите, които всички си мислите, защото сега ще кажете, това са наста някакви приятели мутри. Не. Аз често казвам, отварям една скоба, прия говорим по основната тема. Ние обичаме така да правим и без това. Ску също обича така да правим, за да ме по-лесен монтажа. Да. Да. Мен не ми е проблем кой каква музика слуша, обаче тъпо, когато някой... Примерно се притеснява си каза, че харесва Чалга или каквото и да е. Ледена кралица много слушам в колата. Примерно, да. Не говоря за тебе. Защото да, аз се притеснявам. Бе ми е сета, ако ми хареса тази музика, ще слушам нон-стоп. Няма да ми пука. Обаче, когато някой изпитва страх да каже, че харесва Чалга или метал или whatever, просто много, много глупаво според мен. Много повърхностно да съдим на база музика. И на база книги. На база първи впечатления, само по, нали, по обувките те познавам. Да. Да, само го вметвам. Ами, аз мога да слушам абсолютно всичко, между другото. Знам хората, що се лимитират с такива тъпоти. Примерно, да, хора, които им харесва наистина просто един определен стил. Това е нещо, което ги кефи най-много. Да, просто, примерно, аз мога да се забавлявам. Също, аз мога да забравям без музика, без алкохол, не ми е това, обаче някакси... Да, и то това е много важно мен, човек да се научи да се забавлява всякак. Да, обаче като примерно има... И то просто ме ме кефи, че в Чалгата имам простотия и в кючека имам простотия. То реално, това ме кефи, че имам простотия, защото като имам простотия и аз изпростявам. И ти е забавно. Да, и мога да се отпусна и мога да кажа, окей, днес съм мега прост. Сега хора ще кажат, не стан, ти в принцип си прост,
Може. Вие ги може още. Вие ги може още по-просто. Да. И като примерно хора на зала, слушам метал, надъхвам се, като хора, примерно, слушам и рап и така. Не се решавам с нищо. Ескусия пусна. На гръцко ли пусна ти? Да. Така е, там, да. Трябва да могат да се забавляват хората. Отпускайте се, не се впрягайте в клишета, не се вкарвайте в рамки, лично според мен. Между другото, като дойдат чуженци, американци, не знам си какви, като дойдат тук, като им пуснеш чалга и с такива преоткрият света и супер много се кефят. Те ми ще слушат нещо по-различно. Да, Cardi B, като си пуснеш... Не, остей Cardi B. В момента от по-вървежда стилът там е регетон, което да. Аз поруче толкова не омразя регетон, че не мога да ти опиша. Но второ, че той е буквално абсолютно същия ритъм. Сигурно лириките, ако ги предадеш, не са по-различни. Да. И също така, ако вземеш която да е произволна поп-песен, тежките са, той почука, тя отвори и любовта започва. Смисъл, не е много по-различно, така или иначе. Направо Шушана. Почти, примерно. Така че аз винаги просто съм се дразнал на това. Не, че харесвам някой стил, аз също си имам някакви преференции. Да. Обаче, не знам, според мен няма още човек да си каже това, което му харесва. 20 и косоргодична възраст, аз бях такъв чага много гадно. Също за филми някакви хора са много сноби на тази тема, в смисъл... Да. Да. Аз съм много старан в това отношение. Искам ли да гледам нещо, което е да има точно нула мисъл в него, да е само ефекти, подсалка просто някакво зрелищно, или трябва да гледам нещо, което наистина пък е много изпипано. Всичко, което е в средата, за мен не става. Да, или трябва да е супер топ филм, някаква уникална класика, или трябва да е просто Марвел, простотия, не искам да мисля и така нататък. Аз с годините много почна да се разчупвам. В началото бях някакъв върлметър, после някакъв... Аз като съм влизал в някакви такива среди, винаги съм бил върлов нещо. Върлметър, върлгеймър, всичко върл. И с времето съзнах, че... Че истинската ти роля си върл чалгар. Да. Върл философ чалгар. Истинската ми роля, всъщност осъзнах за себе си, че колкото по... върл защитник съм на там на нещо, толкова по-ограничени се лишавам. Примерно, ако съм върл защитник на аз слушам само метал, школа с дълга коса и така нататък, се ограничавам, примерно, това да ми хареса някоя песен, която има добри ритми, примерно, защото има между другото песни и поп-фолк, които имат страшна музика, много яко направени, и текстът им е смислен и така нататък, обаче тъй като ти се ограничил, аз тази правил няма да слушам, затова ти пропускаш. Защото може да не сте глупави песни, не, обаче ти пропускаш и потенциал една песен, която не сте, може много ти хареса. Та, живота е прекалено кратък да си с един стил музика, с един стил дрехи и с една кола. И с една жена. Спорта е окей. Okay. Как ги фан. Не, спорт е хора, които просто си традиционалисти и няма нищо още в това да си правиш ни същи неща. Просто, съм традиционалист. Просто за мен това ме традицията. Е по-различно. Да, добре. И пак има някои неща, които не мога да слушам и не понасям. И това е. Ами, аз чай да се мисля. И аз така, аз преди бях такъв, не, ключек не мога понасям, бах циганството ми е гадно. Не, просто чупих се. Аз никога нещо, не съм не мога... можел да го възприема и просто не ми харесва. Не ми достава удоволствие. Ако нещо ми хареса, няма да имам срам да си кажа. Напротив, ще почна да го слушам, защото ако ми хареса, що не го слушам. Аз чуя има ли музика, просто не е така. Аз съм сигурен, че има някакви неща, които аз слушам, които ти няма мога да изтърпиш. Какво, например? Казвам, че има сигурно. Не мога да ти кажа кое. Аз съм убеден, че има неща, които аз слушам, да няма да изтърпиш. После, защото аз съм слушал. Между другото, вкъщи съм си пускал опер по 5-6 часа, съм слушал опера, слушал съм си класическа музика, джаз. Мога да слушам абсолютно всичко. На музика не мога барвам. Ще викна Доков. Ако пуска, не пуска, да знам. Прави няма буркан. Възикал се, възикал се. Тос пък, това пък колко съм го слушал. Тоест там на това ги трепе в лова, човек. Аз това пък батъл раунд и колко съм играл на такива, човек. Само се чува повърня на глас, разбираш? Да. Убил съм ги. Аз сирус мисля, че с това не мога да го стреса с там. Да, аз направо... Аз съм опускал по-тега в металкор и стане се кефи. Много се кефа на метал. Първият ми стил музика, всъщност, даже който слушах, беше такъв върлогарен метал. Какво правя, човек, на лова? Само пускам... Само като чуя как някой древе в микрофона и аз съм такъв на Blink с мейджа, пускам към бъчена, всичко гърми около мене.
Еми да. Много яко. Прах много малко от думите, които казвам, но беше много надълго. Да. Напросто иска ти да го правиш. Еми да, примерно блин. Я да влизам с нещо и да пускам другото. Да, добре, виж, да. Добре се получи така за. Че направо щеш да го обърна лав мобед. За влизане в темата ми, то трябва да понякога да има. Ние като решим да правим между другото клип за лав мобед, сме такива почва някакви бахти темите, където. Супер сериозни. Да. Като решим да правим сериозен клип, 20 минути лав мобед. Да. Е, нищо. Да, каре. Да, в най-лош случай това ще го изрежем за съркъл. И мога го оставим. Да, знам. Аз мисля го оставим. Окей, така. Да си дойдам на думата. Давай, сериозната. Сериозната, тежката дума. Тук спираш чалгата. Да, смисля, че Стан ще направи референция, той не направи. Тежка дума за кое? Не, че. Да. Това трябваш да направя? Не, това е 4-4-2. Това е една от бестите, които всеки трябва да знае. Аз се знам. Поне, чу, поне от наше поколе. Така, когато става въпрос за темата, за self-help, има 5 според мен отвратителни съвета и тире практики, които се проповядват от известно време последните години и искам да правим коментар по тях. И първата е фокуса на така речен hustle porn. Всеки е хъслър, всеки се смазва, всеки ще работи супер много и се идолизира това да работиш постоянно и да грандиш. Обаче, си спуска едно важно уточнение, че това върху което работи е много важно. И дори дефиницията на думата работа, мисля, че повечето хора не я разбират и не възприемат по начин, по който при нас бих я възприел. Uh-huh. Да допълня ли нещо? Да, мисля. Ти дам думата тема, ако да допълниш. А, добре. Ами, като цяло повечето хора, той има такъв лав, нали, в българските среди. Какво правиш, брат? Ами нищо. На работа. На работа съм, да, защото наистина много хора, докато работят, правят нищо общо ето. Или се опитват да се занимават с неща, които не са особено продуктивни. Даже вчера си говорих с Симо и с моята, за примерно, когато мислиш, че си направил супер продуктивен ден, съзнаеш, че 8 часа си писал само реклами. И още нищо не съм правил, не си пуснал даже. Не, че нали е лошо, но има случаи, в които наистина нещо, което може да свърши за 2 часа, ти го правиш за 8 часа, защото просто си бавен. И то между те съвети, които си написал тук, те не че са на лоши задължително, но се приемат като задължителни съвети, че да успееш. То по-скоро. Точно така, да. Много си прав в това отношение. Това е проблема. Някои са лоши, други просто се проповядат като това е начин, единствения начин, няма друг начин. Да, това е проблема. Като за hustle porn, да, просто защо да се фукаш колко. Така, защо да си го правиш по-трудно, отколкото може да бъде. Ако мога да постигнеш лесно, аз това и съм се дразнил на някои културисти, които, защото при тях е точно hustle porn това. Абсолютно, аз да. Ще Както постигна много труд и лишения. Да, много труд и лишения. Да. Ядох само пилешко и ориз и съм такъв, защото си прост. В смисъл, мога да направиш много по-умно, мога да направиш, не е нужда да ядеш само пилешко и ориз, може да хапнеш някакъв там джънк от време на време, да сметнеш калориите, макросите, допреди да почне да говорим с Никола на тая тема, всеки беше ориз и пилешко и две седмици при състезанието риба и салата, защото ми отънявала кожата, което беше пълен булшит. Просто човека не е влезнал в дълбочина в материята да види, че може да направи много по-умно и много по-ефикасно. И като не можеш да направиш по-умно, го правиш с много труд и лишения, ама и го изтъкваш много трудно, много гадно и така се едно слагаш една бариера между себе си и обикновените хора, които не могат да се лишават, не могат да им е чак толкова трудно и затова ти си различен. И това има, аз дам пример във фитнес рит, защото там е познат, но абсолютно също се случва и в бизнес-серите в self-help. Примерно Гари вика ти каже, трябва да бачкаш 26 часа в денонощ и такъв, аз не мога да правя това. Значи аз не съм worthy, не съм достоен да бъда като Гари Ви. Булшит, не е нужда да бачкаш толкова часове. Даже Гари Ви много ме дразни това отношение, by the way, защото той е поставил такъв, хъсъл хард, не знам с какво бачкаш 26 часа в седмицата. Ако слушаш пълни мато, ще чуеш той каже, че това работи за него, не каза всеки да го прави. Ами, обаче може, някакси, да, виж как не се разбира. Стига основно до това съобщение. И другото, че за мен има огромна разлика между работа и заетост. Mm-hmm. Работата е нещо с висока добавена стойност. Заетостта е нещо с ниска добавена стойност. И ако
просто гледаш да си заед 16 часа, но не вършиш смислена работа, ти нищо не си направил. Мисъл, ево, че си работиш 16 часа, ама нищо не си направил реално. И тук съм си записал няколко примера. Реално, когато става въпрос за работа в нашия случай, това са неща, които когато направя днес, ще ми плащат дивиденти утре, други ден, по-други ден. А заетост е, когато направя нещо, което поръча някой друг може да го направи, не само аз или ти или някой на по-висока позиция в нашия екип, буквално всеки, който има половин мозък, може да го направи. И второ, се повтаря всеки ден така нече. Тоест, това е някаква монотонна работа, която просто всеки ден трябва да се върши. Няма натрупване на, как кажа, няма компаунинг, няма сложна лихва все едно. Да, аз сещам в началото, като започнахме, още не бяха изчислени процесите в менторската програма, имаше доста, то се нарича repetitive work, точно повтаряща се работа. И реално тогава с 5 клиента бях много по-заед, отколкото в момента с всъщност вече са около 200 клиента, ако броим така всички програми са и повече от 200. И защо се случваше това нещо? Бях заед и прямо като ми каже, някой ми пита какво ставаш, аз такъв ми пак бачкам и оказвам се едно такова бехуме, като кажа, все едно нищо, брат, има някаква, пак бачкам. Как е думата? Сега има някаква чест в цялото това нещо. Да, и всички, нали, отстрани е, браво, ти много работиш, браво, нали, супер. Което е тъпо, защото реално какво правих? Примерно, като се присъедини нов клиент в програмата, на всеки нов клиент аз се чувах лично да му обяснявам как да си сетне макронутриентен план, как да се направи меню, как да използва MyFitnessPal и всякакви такива неща. Писах и един wordски файл, който беше като, окей, тук съм ти сложил това упражнение заради това, тук съм ти сложил това заради това и т.н. И в един момент съзнах, че това е пълна простотия и как реших проблема тогава с MyFitnessPal. После направихме курса, но преди това записах едно клипче, което до ден днешен стои между другото в канала, фитнес канала, което се казва моят хранителен режим. И там просто показвам аз как си правя моят хранителен режим и така човека може да види, защото той е, негове ще е различен, защото има различни числа. Ти показваш как работи самия процес. Структурата, да. И истината е, че аз близо май година, то май дваната го правихме всъщност това. И дваната го правихме това, да. Година ние се свързвахме редовно, нали, всеки нов клиент, ние му обяснявахме как да направи това нещо, защото нямахме екип и бяхме само двамата. И истината беше, че просто трябваше да се наканя да направя едно 30-минутно клипче и да си реша заетостта за една година. Mm-hmm. Това беше преди 6 години. Да, това беше 2016. Преди доста време. Да, но пак това е пример. И още пример... го пращам този клип, между другото. И още продължаваме го пращаме, да. Да. Защото има и други много по-добри видеа, обаче то пак е просто по-различен пример, да. И пак работи. А и за хора, които не се присъединят към програмата, също съм го пращал, защото им е полезен. Да, и аз точно това съм написал като примери за заетост и пример за работа. Като заетост е да преписваме данни от една таблица в друга. Да, да го говориш. Защото някои хора правят това, да. Data entry. Да опаковаш продукти за своя бизнес. Примерно, да. Продаваш нещо, ти ги опаковаш. Това е заетост, това не е работа. Нека не бъркам двете неща. И в началото може само ти да можеш да го правиш, защото нямаш възможности и така нататък, но възможно най-бързо трябва някой друг да го прави. Примерно, да отговаряме на коментари в социалните мрежи. Ние сега го правим поради друга причина, да, това е заетост, не е защото работа. Можем. Защото има кой да върши много другите неща. Да. Защото по този начин... И ако някой се обади, няма да го кажа. Бачкам, брат, ще ме забавлявам се с идиоти в коментарите. Примерно, да. А пък примери за работа, нещо с висока добавена стойност, е курс за нашата програма. Неща, които правим редовно. Курс за нашата видеа. Е такъв, да. Мазен. Просто така го чух. Да, курс за нашата програма. До описанието клипа нашата програма. Да, защото когато го направя веднъж, да кажем някое видео, то ще носи стойност на абсолютно всеки човек, който се присъедини, ще пести хиляди човеко-часове на нашия екип. Например, нов селс процес. Стана много добър в това да прави продажби. Тоест това, той сега наскоро направи едно обучение за нашия екип. Това, което той направи там, беше, че последните 3 години опит ги е взел и е направил така, че самия разговор да е много по-полезен за самия човек, да е по-кратък, т.е. аз спестявам време не само на себе си, но и човека от среща.
защото аз го ангажирам и аз него. Да. И му отнемам от времето. И в крайна сметка много по frictionless процес. И това нещо пак пести време и подобря резултатите. Да. Или автоматизации в бизнеса. Преди ние пращаме тук това, правиме... Абе, беше много сложно. Сега така са направени нещата, че ако някой иска да работи с нас и си попълни формуляра, който получава автоматично, след като направи плащане, всичко е навързано. Ние също получаваме имейл, нашия екип получава имейл. Да. И ако знаем да очакваме този формуляр, можем за един час да сме направили абсолютно всичко, което трябва за този човек. Да. Той да е готов. Отнемаше една седмица. Да започне да действа. Да, отнемаше 2-3 дни, особено като си се струпат повече хора. Имаше случай, по седмица е минало. И то, даже имало случай, точно защото си бил толкова заед да правиш неща, които си може да спестиш с някакъв софтуер, който автоматизира, че имало случаи, в които да речем човека, даже си забравиш, да речем получил си 5 формуляра за тази седмица, направил си 4, просто си изключил за петия и човека седмица и половина по-късно, има да съм само един случай такъв, но все пак съм имал такъв случай, в който човека ми казва, примерно, Стан, готова ли ми е програмата и аз съм такъв, мале, седмица и половина, аз съм забрал даже, че влезе в програмата този човек. Само веднъж ми се случи, но беше кофти. Тоест, всякакъв тип работа по автоматизации, по системи, по процеси, това даже ползвах думата работа, това е работа с висока добавена стойност. Това е нещо, което аз наричам работа. И ако имате 2-3 часа на фокусирана работа с висока добавена стойност на ден, разликата е вау. Разликата е много голяма. Но то по принцип не може. Имаше някакви старите, които показваха, че не може да си фокусиран повече от час и половина, ако не се лъжа. Ма наистина фокусиран. Говорим за deep work, не говорим за... За нещо, което е трудно за разрешаване. Ти не знаеш как да го разрешиш. Да. Не да лепиш етикети. Да, така че... То това е заетост. Точно, така че реално се ограбвате, ако се опитвате да работите фокусирано повече от час и половина. Освен ако, честно казвам, аз съм обърнал внимание, че като работя под напрежение, сякаш мога да и по-дълго време да съм фокусиран, обаче колко пъти съм толкова под напрежение. Много рядко се случва. По-скоро случваш като бях студент. Сега не ми се случва толкова като, често. Но... Ай, като правя презентации, примерно, между другото, като правя презентации, много хора примерно ми казват, и това е другото. Има, хората имат лимитиращи вярвания за хората, които следят и са ги издигнали на пиедестал. Примерно някой им беше казал, това с дневника бях го разказал вече в един друг подкаст, така че дам друг пример. Но мога да дам и за дневник, защото съм се забравил. Но първо ще дам другия пример, да съм сигурен, че няма да го пропусна. Та, готвих се за презентация за забравих как беше вече, за онлайн нещо в Фейсбук, забравих. На Мир Запорожанов и, да. И Стилян реално то... Да, на Стилян, да. И някой ми беше казал, стана нали, супер, разбрах, че участваш там, сигурно вече си готов с презентацията, интересно ще ме за какво ще говориш и т.н. И аз викам, човек, не съм почнал още презентацията. И той, ма как, нали, то става само 2 седмици, и казвам, аз не работя по този начин. Аз го правя в последния момент, съм сигурен, че го направя много яко. Защото ако почна по-рано, всъщност аз ще изгубя време, в което няма да съм продуктивен и няма да го направя като хората. Тоест, ако имам време, ще ми от... ако имам, да речем, 2 седмици. Аз ще ти отнеме 2 седмици. Точно, ще ми отнеме 2 седмици и всеки ден, примерно аз отделям по 3 часа, няма да няма са пълноценните 3 часа. Обаче, ако знам, че ми остават 3 дни, ще седна за 3 часа и ще свършат работа за цялата седмица. Под напрежение мозъка ми работи много по-добре. Много има такива проучвания, които показват, че като имаш определено количество работа, ти я вършиш във времето, което разполагаш. Ако сложиш 8 часа, ще свършиш за 8 часа. Ако свършиш за 1 час, зависи какво може да го свърши за 1 час. Да, пък не мога да се накарам примерно 3 седмици по-рано да се кажа спешно ми е. Не ми работи така мозък. Тоест, трябва наистина да е спешно, че го направя. Да. Спешно. И ето още един пример, в който някакси се пак се предава такова съобщение от примерно успешните хора, защото аз не съм го предал такова съобщение, но другите примерно казват би prepared, би такова, нали, направи го рано, да ти е спокойно, да не знам какво. Булшит. Аз гарантирам, че даже хората, които го проповядат това нещо, и те не си го спазват всеки път. Както и с студентите душове и става и рано. Ще стигнем и до там, между, защото това е в списъка. Okay. И е част това, което искам да направя като разграничение, не казвам, че нищо, което не е супер мега продуктивно с висока добавена стойност, не трябва да го правите. Напротив. Трябва да знаеш процеса. Заетостта
е нещо нормално. И ние с там правим неща, които ето отговаря на коментари, прочитаме, да, пускам фактури и такъв, такъв тип неща. Въпросът е, че на първо място трябва да идва работа с висока добавена стойност. И вие трябва да знаете и на вашето работно място, ако имате добри менеджери или още повече вашия бизнес, коя е работата с висока добавена стойност. И за мен и за Стан, колкото е странно да звучи за много от вас, всъщност все по-малко става да сме треньори и да правим, да кажем, самата програма. Ние трябва да измислим системите и процесите по възможно най-добрия начин и да се грижим те да са up to date, нали, с научна информация, всичко да е по най-добрия начин. И оттам нататък всъщност нашата основна роля вече преминава в това да правим тези подкасти, да правим видеа, да правим маркетинга, да привличаме повече хора, за да може нашия екип да може да ги обслужи и да може им плащаме на тях заплатите. Да. Все повече и повече става ние да сме лицето и да разрастваме самия бранд. И ето този подкаст, който правим, беше едно много добро допълнение. Ние му отделихме много работа, казвам отново работа, висока добавена стойност има тук, поне според мен, и носи резултата, който искаме. Така че приоритетът трябва да е върху работа с висока добавена стойност, а не върху заетост. Иначе може да си заети по 16 часа на ден, да граните, каквото ви е кеф, да се хвалите, но въпросът е, свършили сте нещо, което наистина има висока добавена стойност този ден. И пак казвам, дори само 1-2 часа на висока добавена стойност правят огромна разлика. Да, но сега това е в контекста на това да не, да не издигате на приз, на пиедестал, многото работа. Да. Тоест, хъсъл, да не го издигате много на пиедестал. Умна работа винаги ще е по-добро. Да, но от друга страна, все пак трябва да се знае, че заетостта не е нещо лошо в определен контекст и сега ще кажа какво имам предвид. Всъщност всеки бизнес и бизнесмен и CEO и като цяло нали, основателна компания, той е минал през заетостта. Тоест тя е, абсолютно, тя е нормален стадий във вашето развитие да сте заети. И защо е полезно? Най-малкото, защото вие виждате процесите от самото начало. Ако имате примерно почистваща фирма, е добре в началото вие да сте били този, който е бил заед с примерно почистването, да говори с клиентите, да, да познава техните проблеми. Абсолютно. Например, коментарите в този канал, аз да ги чета и да отговарям на тях е заетост, не е продуктивна работа. Обаче, взимайки от тази заетост, така се каже есенцията, примерно видя настроението на хората, видя как мислят и така, така. Според мен създавам... даже не е заетост, а има добавена стойност, защото ти така подбираш кога да следваш за тема, а реално, както казах, този подкаст за нас има добавена стойност, защото много хора разбират за нас не от фитнес канала, а вече от този канал и стават наши клиенти. Да, но пак, да, може да се счита като... Реално работата е да напиша скрипт и така, но всъщност това си е заетостта, обаче няма кой друг да го прави вместо мене това в момента. Защото не мога да си клонира мозъка в някой друг. Примерно той би видял в коментарите съвсем друго нещо, което аз виждам в коментарите. Така е. Така че заетостта не е задължително нещо лошо, той ви подготвя към вече това да бъдете по-ефикасни в работата. Трябва минете през малките стъпки, през дребните неща. Не е нужда да ги правите продължителен период от време и завинаги, както ние вече направим тези неща с всеки път да се чуваме с клиент, да му обясняваме сега тук какво ни паржола и надам с какво. Буквално с нощи го направих и ми беше много приятно да го направя. На мен ми се случва, но просто по-рядко. Вече заради удоволствието го направиш, а не защото трябва да го направиш. Трябва да сложа етикетите, трябва да кажа, окей, тук въведи пилешки гърди 200 грама и т.н. Добре, мисля, че това е нещо, което да допълня до тази точка. И също така, понеже ние, като го писах сценария, задавах сметка, че е много пъти казано, че да изградиш бизнес е трудно, изисква много работа. Обаче не знам какво е дефиницията на работа. Но не сме го споделили по този начин, за да може и вие да го разберете. Се надявам, че това ще внесе яснота на нашето предишно послание, защото то става валидно. Изисква се много здрава работа и по здрава работа имам предвид не просто сте заети, а и да вършите работа за висока добавена стойност. Да сте ефикасни. Точно така. По-добре 3 часа ефикасност, отколкото 16 часа да кажеш, ей, бачкам се, едно съм две работни места и накрая това, което си направил, просто да преписваш. Плюс това, нека сме имена в Excel. Представете си, че работите по 3 часа на ден и правите по 10 000 лева на ден
и между това да работя 16 часа на ден, но давайте, даже нека със същите пари. И много ясно, че първият сценарий ще е по-готин. Разбира се, че времето като най-ценен ресурс, колкото повече разполагам от него, толкова повече ще съм доволен. Mm-hmm. И ще имаш време за чил, за почивка, да, което също е много важно, за да можеш да си по-ефикасен на работа, защото ще дойде един момент, в който предполагам ви се е случвало на всички да си скролвате просто на компютъра, примерно стоите си и просто мърдате мишката, скролвате нагоре-надолу. Абе, мозъка ви е казал пръц, примерно за 5 минути, не се усеща или как губите време. Или повече хора го правят си Инстаграм и ТикТок. Да, но мен не ми се случва обикновено така. На мен, но знам... Стоя на компа и такъв, просто гледам белия екран и се усещам, примерно, че 10 минути аз съм гледал белия екран и съм си мърдал мишката и съм такъв, трябва да спра днес. Да. До тук бях. Хъсъл порно също, прекаления фокус, точно това е един от проблемите, че може да доведе до това някой да бърнаутне. Което не е много забавно. Да. И човек не се усеща, че е стигнал там, докато не го удари стената. Докато не е изцеден, тотално без мотивация, дори най-малките дребни неща го демотивират, има преграда пред това да ги свърши. Не е приятно място. Mm-hmm. Добре. Втора точка мисля, че е много бърза. Обаче пък е нещо, което няколко пъти сме се шегували с Тан и в подкаста извън него. И то е така наречения abundance mindset или нагласа на ума за това, че ние имаме изобилие. Да. Защото това, което ни казват в много... Примерно в Red Pill, Dating, такъв тип неща, точно това мисля, че учат. Казват, примерно... За като... си успешен с жените, да, трябва да имаш abundance mindset. Нали? В Red Pill точно това се казва. Ако жената те усети, че си needy, т.е. нуждаеш се, т.е. търсти, жарен си и така натък, то си личи като мъж е needy. Прави повече отколкото е необходимо за жената. Примерно всеки път отива с цвете, всеки път прави супер много комплименти, пише в месенджер, мъжторе ми каза лека нощ, по някакви такива тъпоти. Жената го усеща това, че този мъж е прекалено engaged, прекалено обвързан с нея, прекалено има нужда от това внимание и да е сигурен, че тая жена ще е за него. Докато мъжете, които имат abundance mindset, т.е. мъжете, които имат mindset на, т.е. нагласа на ума на излишък, т.е. окей, ако не е тая, друга ще ми се навие, те не са склонни да пишат, ама не ми каза лека нощ, всеки път да ходят с цветя, всеки път да издигат жената на педестал, да я ревнуват много, това също се случва често при хората, които са ниди, т.е. overprotective са, постоянно са такива, всякъде беше, с кой беше и така така. И следователно, мъжете, които имат тази нагласа на ума на изобилие, не правят грешки и жената се чувства по-привлечена от него. Обаче, то е много трудно да имаш abundance mindset, т.е. да имаш нагласна ума на изобилие, без да имаш изобилие. Да, в смисъл, ако ти си действен и единственото ти изобилие е да избираш между дясната и лявата ръка, е много трудно да имаш майндсет за изобилие. Затова по същия начин и с бизнеса и с инвестициите, да ти кажат, трябва да имаш abundance mindset. Не се стресири, ако някой клиент примерно, не иска да работи с тебе, при положение, че ти имаш 5 лева в джоба, не можеш да си платиш сметките. Да, когато се прави sales, това също е урок, да не изглеждаш много ниди в sales разговора или в sales процеса като цяло, за да може клиента да не го усети, защото ако усети, че си ниди, ще е малко странно. Отблъскващо, защото някой буквално става седно, той толкова много иска да ти продаде, че почва вече те съмнява, сега този човек всъщност иска нещо ме измами. Да, ами то също случва и с жените. Сега, да. То мъж толкова много ме иска, че все едно друга няма да му се навие и ако не се вържа аз, няма кой друга да се вържа. И следователно не се вързам аз, защото ми е тъпо. Не искам да съм с такъв мъж, който няма други опции. Това да. Си мислят жените. Трудно е да си в такъв майндсет на abundance, на изобилие. Просто не сте по-лесно да се каже abundance mindset баси. На английски, ама както и да е, да сме патриоти. Настройка на изобилие, аре така го кажем. Да, служи супер тъпо на български. Така е. Настройка на изобилие. Свикнали сме го слушаме на английски. Няма значение, продължи си мисълта. Да, реално това, което трябва да се направи според мен в случая е не да се самозаблуждаваш, че в момента имаш изобилие, защото това е тъпо. При положение, че имаш 0 клиента и 5 лева в джоба. Да, това трябва да си
delusional, т.е. трябва да си луд, налудничев, да. Такъв, че да си мислиш нещо такова. По-скоро, и това, нали, то е един вид все едно fake it, защото ти го фейкваш, да имаш майндсет на, т.е. фейка... Не, кажи си го на английски. Fake it till you make it. Да, да. Това е fake it till you make it на български. Ще е супер тъп, сигурно съм, че звучи много. Е, не се римува. Да. Та... И ще първо има грешна конотация. Да. Та не го фейквайте, ми по-скоро, така се каже, вярвайте, ще го кажа в Red Pill контекста, по-скоро вярвайте, че ако направите това Хикс, Игрек, Зет, наистина ще имате много жени около вас и следователно вярвайте, че ще имате абъндънс и вярата ще ви помогне да се държите, все едно го имате вече, защото вие сте сигурни, че ще го имате. Знам ли, разбираш какво искам да... Тотално не. Сега ще му кажа и в друг контекст. Примерно да речем, аз знам, че правейки Хикс, Игрек или Зет, примерно да речем, бачкам браво, здраво, ефикасно така. И така, така. Мен ми е ясно, че следвам правилата на играта, които със сигурност ще ме докарат до това аз да имам abundance, да имам изобилие. И следователно, аз не се чувствам needy в селс разговора, задължително да продам на този човек, защото знам, че it's numbers game, т.е. игра на числа е. Правя това, което трябва. Реклама, селс, готина услуга. Окей, не съм продал на той, имам 5 лева в джоба. Няма да си кажа аз имам abundance, защото нямам. Аз ще кажа не. Продължавам да правя това, което трябва, защото това ще ме доведе до abundance. Ух, чай, че ми слава пръста. Да. Отново сочене. Да. Да също има прит с жените. Нали, няма да казва, няма да си кажеш, аз имам abundance mindset, при положение, че си десен и имаш само дясна лява ръка и нямаш abundance реално. Ми си казваш, окей, аз ако започна да се обличам добре, да тренирам, да влезна във форма, да съм компетентен мъж, така натък, това ще доведе до абъндънс. Това ще е натурално следствие. Точно да. Така. Аз това, което съм записал, защото не ми беше идеята да говорим в Red Pill контекста, но що пък не, то се вързва доста добре. По-скоро от гледна точка на това, че за да имаш настройка на изобилие, трябва в някаква степен да имаш и изобилие. Mm-hmm. И всичко започва, когато говорим в контекст на изграждане на бизнес, на инвестиции, защото много хора питат, имам $100, как да инвестирам. Много трудно ще стане. Смисъл, че първо трябва да се подсигури за нещо друго. Опитваш се да скочиш от левел 1 на левел 60. Няма как да стане. Така че първото е човек да е дисциплиниран, да работи върху увеличение на доходите и върху това да спестява повече, да си намери, ако трябва, почасова допълнителна работа или онлайн да работи и да изгради някаква банка, което между другото пак не означава, че имате тази нагласа. Защото има хора, които когато не са се подлагали достатъчно риск, това, което говорихме в едно от предните видеа, които записахме за възмъжаването, няма как да имат увереност след това и винаги ще им се струва, че имат недостатъчно. Предполагам, че ти си минал през това, както и аз съм минал през това. След се струва недостатъчно, докато не се пречупиш, че бизнесът е едно влакче нагоре-надолу. Да. И другото, което ти всъщност отбеляза много добре, просто бизнесът се обяснява по друг начин, е, че може да гледаме две неща. Lead метрики и lag метрики. Като lag метрика, lag от изоставам на английски, е нещо, което ни каза как сме се справили в предходния период. Което е нещо, което повечето хора гледат. Свалих ли 5 кг то? Нали, колко килограм съм свалил този месец? 5. Това ми каза какво съм свършил през този период. Направих ли 10 000 оборот на фирмата този месец? Обаче това няма силна предсказателна сила за бъдещето. Lead метрика, lead от водя, е метрика, която ни казва, че ако правим тези неща, резултатът ще бъде по-добър. Ни казва колко по-добър, но ще бъде по-добър. Пример. Спазвам ли си калориите всеки ден и тренирам ли 3-4 пъти на седмица? Спазвам ги. Тогава няма значение да гледам кантара дали мърда или не. Аз ако ги правя тези неща по дефиниция и игнорирам останалото, то ще се случи. Точно това, което ти каза, ако един мъж работи върху своята компетентност, добра форма и така нататък, жени са следствие за него. Стигаме до изобилието. Точно така, в нашия бизнес е доставяме ли резултати на клиентите? Правим ли видеа, за да привличаме нови клиенти? Има ли реклама? С колко хора говорим всяка седмица? Най-лесният начин да си удвоим бизнеса е да говорим с двойно повече хора. Най-лесният начин да имаме двойно повече хора, с които да говорим, е да правим по-добри видеа и да пускаме по-добри трансформации. Най-лесният начин да имаме по-добри трансформации и по-добри видеа и оттам нататък си разбиваме кой е начина. И стигаме до най-важните неща, които трябва да правим. Но преди да
работим върху тях и когато сме се вглеждали в крайния резултат или прекалено далеч в бъдещето, е било много трудно да имаме тази нагласа на изобилие и в някаква степен да си дори леко непокист. Не, в началото нека не се лъжим. В смисъл, въобще не бяхме непокисти, всеки клиент ти беше много важен и когато сме говорили с него, сме правили какво трябва да го спечелим. Той сега още е важен, той клиента винаги е да, просто важен. Казвам, че всеки, абсолютно всеки човек, който се свърза с нас, беше важен за нас. Сега пак е важно, но не означава, че ще работим с него задължително. Да. Това имам предвид. И същото време сме правили каквото трябва, за да привлечем нов клиент, защото нямаше. Нямахме тази предвидимост на разговори, нямахме толкова добре развит бизнес и трябваше малко да оставим то бъднес майндсет на страна, докато проимаме поне някаква основа. Това аз не съм го имал въобще, abundance mindset, защото не е нещо, не мога да го пиша. Ние сега имаме доста клиенти и нови лидове и така нататък, но то ако се наложи някой да ти казва, че трябва да имаш abundance mindset за нещо, значи си тотал щета. Защото реално сега имаме abundance, но Не го чувствам като имам абъндънс. Не мога да го обясня както трябва, но... Сега имаш спокойствие стан. Да, по-скоро не е абъндънс майндсет, а по-скоро майндсет на чилнес, на спокойствие, че ако се случи хикс, няма да се случи игрек. Примерно, ако ме остави тая жена, няма да стана десен до края на живота си, така няма да стана без секс до края на живота си. Това е, не е постоянно да си напомням аз, че да. Както щастието, всеки гони щастието, всеки гони abundance mindset. Обаче, като изпълниш това, което си иска да бъдеш щастлив, ти не си такъв, окей, сега съм щастлив. Та също е с abundance mindset. Ти като вече имаш abundance, не си такъв, окей, вече имам абънданс. Абсолютно не си. Просто казвам, че това е някакъв натурален стадий в началото, в който ти липсва и ти е неспокойно. Ти сам да, си казал как се събуждал сутринта и си бил, да, трябва да работи, така. Трябва да има клиенти. Затова да. Говоря, че няма как някой ти го каже, ти си такъв, аз само ако това имам и ще успея изведнъж. Нисъл, това, да, това е пълен булшит. Това е цялата идея на това, което искам да кажа, да не се преценят хората, че се чувстват нервно, че са под напрежение, че в някаква степен им е горещо под дъто. То трябва да е, защото иначе да? Няма да имате абъндънс последствия, ако не се хванете сериозно. Аз срещам в началото с моята приятелка, защото ние тогава, когато тръгнахме 2016 в края, нещо такова беше, май 2016 или 2017 в началото, вече не се сещам, и тогава Апс още беше много зле от към финанси. Бяха много зле. Да, 2016 в края, 2017 нещо такова. Апс беше много зле. Имаше някакви приходи, но аз бях напуснал, тогава напуснал 2017, нали? 1 януари 2017. Да, значи става въпрос за края на 2016, защото още никога не беше напуснал работа, Апс имаше доста малко приходи като цяло и всичко беше много несигурно и тогава нямаше как да има abundance mindset, предположение, че няма abundance mindset и живее с сак по хората. Има и abundance mindset, али бах тъпото. И реално аз гоних това положение, в което съм в момента, не всъщност, даже аз тогава гоних положение на половина по-зле от това, което съм в момента и тогава смислих, постигнал от това край, аз съм доволен. Постигнал от това, аз ще имам абъндънс. Истината, че постигнах двойно повече, и пак е малко. Че дори тройно, и в момента не, че не се чувствам, че имам, но не е като да казвам, аз вече имам изобилие, защото не го чувствам по този начин. И също според мен е със щастието ти. Когато си нещастен, само тогава усещаш, че ти липсва щастие. Обаче, когато си щастлив, не усещаш, че си щастлив. Тоест, трябва да си задаваш въпросите, които са необходими да стигнеш до израз, че си реално щастлив. И също според мен е с този майндсет на abundance, на изобилие. Тоест, ти трябва да си припомняш къде си бил, къде си в момента, за какво се борил в миналото, за какво се бориш в момента и тогава си кажеш, всъщност аз имам изобилието, което исках. Mm-hmm. И след половин час си го забрал това нещо. Да. Както след половин час пак няма такъв, аз съм супер щастлив. Но пак опираме до това, че в началото просто трябва да има жега и когато някой ви каже, не, ти трябва да си спокоен, трябва да мислиш, че имаш изобилие, има хора, които си го мисли и си вярват, да, това е супер тъп съвет. И нямат то хъс, който е необходим за спечелиш нов клиент и го изпускат. Да, както и с примерно Red Pill. Ти си примерно нисък, плешив,
дебел, грозен и берен. И някой ти казва, имай abundance mindset и ти такъв, окей, успокояваш се, няма жега под газа и се оставаш нисък, дебел, плешив, берен и скъв, къде ми abundance-а? Еми, не става. Няма как да е. Точно. Да. Иска просто здрава работа. Окей, okay. Мисля, че това достатъчно добре го, да. Го обсъдихме. Имаш още нещо, което ми се въртеше в главата. Ще бъде кратко и стана пак и то половин час. Еми, явно има доста неща, които да кажем в случая. Да, няма проблем. Да. Аз ще казвам, да, че аз също като напуска всъщност Microsoft, реално предложиха да бъда съкратен или там каквото е, за да може да се възползвам това, докато степа на краката, да на получавам някаква част. На борсата да имаш пари, да. Точно така. И аз то казах, защото исках да имам не abundance mindset, а да имам жега под дъто и да не се успокоявам. А? На мен не ми го предложиха. Еми, при мен бяха много от импича всички. Да, обаче аз казах в този случай, точно защото не исках да се отпускам. Знаех, че нямам право да се отпусна. Аз даже не се бях записал на борста, бай, давай, въобще. Не. Защото в принцип има и дори да не си уволнен, пак има някаква малка там част да взимаш, но аз даже на това не се записах. По същия начин, смисъл. И няма ви лъжа, особено когато Стан напусна неговата работа, ма въобще не беше цветуща, в смисъл, че е направо... Положението беше трагично, обаче не сме искали външна помощ никога, защото иначе нямаме стимула да успеем. Пък как ще фукаме, че сме успели сами после? Да, абсолютно. Не ста. Да. Добре, следващата практика тире са в комплект от съвети, който често казвам мен... Това бас просто никога не съм го спазвал. Мен доста ме дрази също е целият хайп по рутините, които са изключително сложни, сутринта, 100 часа, не знам си какво, и твърдението, че ако не ставаш 5 сутринта, няма успееш. И че това е някакъв... имаше една книга Клуб 5 сутринта, е нещо такова. Само съм начал. Може има нещо много по-различно като идея. Да, той имаше някакви проучвания уж, които показваха, че успешните хора средно ставали там 4-5 сутринта. Да, обаче това са... Ако са реални данни въобще, защото не съм се интересувал, но да речем са реални данни, то корелацията не винаги означава причинно-следствена връзка. Тоест, може би просто старото поколение, успешни бизнесмени и предприемачи, са те, които стават в 5. Ма истината е, че сега живеем в друго време и има някой там тинейджър на 15, който става в 3 след обед и направи милиони с примерно крипто или нещо такова или с нещо друго. Така че това не е задължително. Като време е темата на Smart Work срещу Hard Work, че в една от групите, в които сме Стан, ще ти покажа после, има един 18 годишен пич, който на последния месец направи милиони нещо. Браво. Защото, мисля, с услуга. Той помага на артисти да направят NFT лънч и явно на 18 обаче е мега-мега добър в това и направо ги убива. Така да. Че... Пак, корелацията не винаги означава причина. Моти обеща, че не става в 5 сутринта. Да, и майка ми и баща ми стават в 5 сутринта, но не са станали милионери, не са супер успешни, така че... Аз това, което съм записал, това въобще минали реалити чека, защото... Това е пълно простия. Защото има много примери, нали, ако беше един окей анекдот, но има много примери на хора, които успяват въпреки това, че не стават сутринта. И също това, което ти каза, корелация означава причина-следствена връзка. Дали е, че успешните хора стават в 5 сутринта и затова са успешни, или защото са успешни, могат да си позволят да си лягат в 9 вечерта и да стават в 5 сутринта, когато най-вероятно и това е следващата точка, просто им е най-спокойно, защото никой не ги занимава и си отделя това време за да си работят върху техните неща. Това между другото другия филм, който доста често чувам и той е, нали, като станеш в 4-5 сутринта, всички спят и затова можеш да бачкаш. Bullshit. Ако при това е било вярно, вече не е вярно. Хората са до 4-5 сутринта, гледат порно, бечки, гледат TikTok и не знам си какво, така че в 4 са пак будни доста хора. Така, че не, това... те са будни, аз когато ми се случва, ставам по-рано, защото не мога да спа и наистина е много тихо ми е, спокойно да, ми е. Фокусирам се добре, обаче... Ти мога да направиш и през деня това. Точно това съм си записал. Можеш да го направиш и в друг час. Не е нужно да е толкова рано. И веднъж, когато реших да стана сутринта, много рано за да записвам, цял ден исках да записвам за един курс, който правих, исках много бързо го направя. И станах в 5 сутринта, то моята половинка стана в 5 сутринта, защото тя пътуваше, аз съм такъв, окей, ще стана с тебе, ще записвам. Окей, мозъка ми, му отне 15-20 минути, почва да си работи, да си съче и така нататък. В 5 сутринта, като трябва да записвам този курс, знаеш как ми беше гласа?
то не става за слушане после. Да. Така че аз хубаво станах, обаче нищо направих и после в ретроспекция си казах, трябваше се наспа, супер по-смислено щеше да е. Тоест експериментирах с нещо, което не бях подготвен тогава, но да, зависи каква е работа. Казвам, че това е анекдот. Да, зависи каква работа извършваш. Зависи каква е работата. Тото, трябва да станем прямо в 5 сутринта да записваме подкаста, ще дойдем тук в 6 часа, учитам се мен и такива. Да, случва. От възглавницата, да. И пак основната идея, че тази среда на тишина, на спокойствие и така нататък, може да си създадем когато иде. Да. Имаше един пример всъщност с един пич бял гледал на един подкаст, който е изградил бизнес с добавки от, почва са от 0 до 100 милиона за година и 2-3 месеца. 100 милиона оборот. И каза, че работил ексклюзивно между 10 вечерта и 5 сутринта. Не работи в никакво друго време, защото тък му са му се родили децата и той е скъл през деня си е с тях. Докато те са будни и вечерта, когато те си легнат, той да бачка. Да. То реално, ако беше вярно това, с нали, застанаш рано в 4-5, защото тогава всички спът и нали, ти мога да бачкаш на спокойствие, то трябва да е валидно и също. Ако станеш до късно, между 12 и 3, примерно, да. Тая лойка, пак би трябвало да спът и пак да си. Макар че не ти казвам, това е според мен е остаряло. Вярвам е, че хората в 2, 3, 4, 5 ги няма и са се легнали, защото наистина даже по-често имам чувство, че в момента, между другото, по-често хората са будни точно между 12 и 5, отколкото между 10 и 1. Те, които могат да си го позволят. Да, възможно е. Просто при мен никой няма ми пише по това време на денонощието. Така че мен наистина окей ми е, обаче аз самия съм пробвал, не мога да се адаптирам, не ми е добре и съм много по-продуктивен в друг част от деня. Кое си пробвал, да си по-рано да ставаш? Да. Мен пишат печенца, между другото. Много добре. Да. Еми, мен не ми пишат. Примерно, било съм съобщение, примерно, аз, защото съм заспал в 3 часа, отдавам спа и примерно събуждам. Ставам, защото гледам, че има рутина, ма ставам, гледам социалните мрежи, гледам там Facebook, гледам Instagram, гледам Messenger, кой какво писал и понякога ми става интересно в колко часа еди кой си ми е писал съобщението и гледам някакви съобщения в 3, в 4. Има не само печенца, някакви мъже, примерно някой гледал клипа ми за Рогейн и в 4 часа сутринта ми пише, брат, тук гледах ти клипа за Рогейн, мога ми кажеш колко пъти на ден трябва да се мажа. И съм такъв, брат, 4 часа няма нещо по-полезно, което мога да правиш. Така че не знам това колко е вярно. В днешно време, в миналото може да е било вярно, наистина. Сигурно. А другото, между другото, е свързано с какво правиш като станеш 5 сутринта? Защото стандартният съвет е, че без да имаш рутина, която е... Трябва студент душ, 5 минути, после афирмейшени, после медитация, после не знам си какво е... Окей, супер, всички тези неща са готини, могат да работят за някои хора, за други. Не, обаче първо не всичките, второ не са нужни за успех. И моята рутина е безкрайно проста и въпреки това съм достатъчно продуктивен своя ден. Ставам, дам храна котките, събирам там, помитам им някакви камъчета, защото ме дразнят и после си отварям социалните мрежи. Това е от първите неща, които правя, за да видя дали трябвам някъде, отварям си имейла, пак всички неща, които казват, че не трябва да правиш. По някакъв път го правят леглото, въпреки че всички съвети са не, това не трябва да го правиш, за нещия е мозъкът ти ще се пренастрои, не знам си какво. Никакви такива неща и просто пия кафе и работя. И винаги започвам с днес deep work. Въпреки, че пак това е стандартен съвет, а директно с кола, или с екипа, или с клиенти. Това е моето ежедневие. А понякога път дори ставам 6:30, защото ходят да ме душат. Какво? Да ме бият. Ага, да те душат. Душат, да. Да, защото душат май беше друго. Душат е да... Душат, да, просто... Да. Да. Такова, да, акцент. Лапсус. Да, бе, това е супер тъпо. Аз като гледам, ако... То това е малкото... Това с добавките. Примерно пише, цинка е полезен за това, магнезия е полезен за това, витамин D е полезен за това и ашваганда за това, корен не знам си какво за еди какво си, женшен за еди какво си. И ако, или пък тази храна е полезна за това, тази храна е полезна за това. И ти ако прочетеш всичките неща, които са полезни, като корени, като билки, като лекарства, като добавки и така, така и прочетеш всички храни, които са полезни като свойства и тъна, ами то ти реално трябва да пиеш около 100 хапчета на ден, и да имаш около 100 различни храни, които да консумираш на ден, че да можеш да
събереш всичките полезности на този свят. И също случва и с self-help книгите, които казват сега, полезно е да имаш студен душ, полезно е да правиш медитация, полезно е да пишеш благодарности за живота си, не знам си какво. Полезно да си представяш твоите цели, полезно да си представяш да отчиташ данните от миналото, да можеш да си направиш план за бъдещето. И ти си такъв, окей, значи аз ставам, имам около 10 часа работа да направя само студентите душове, медитацията, не знам си какво, аз кога реално ще работя върху бизнеса си. Точно това. И също много добре го напипа при добавките. Реално това, което те правят, че те могат да имат положителен ефект. Обаче там, където имаш липса. Обаче ти, и свън това ти казват, подобря кръвната захар. Защото искат да продават повече. И по същия начин правят и в self-help курсове, книги. И ти казват, ако ставаш по-рано, може да си по-концентрира да имаш по-добри резултати. Ако ставаш 500-та, ще имаш железен фокус, ще може да се концентрираш супер много, ще си най-работещия, ще си най-умния, тогава мозъкът ти е 3% по-бърз. Мисля, че опитват се да ти продадат идеята, за да ти продадат книгата, за да ти продадат курса за 5 рутини на кръст, което е... Бушите. И по-скоро трябва да видите, както е с добавките, да видите къде ви е дефицита и да правите това, което от което имате нужда. Примерно да речем, имате дефицит наистина с това да се събуждате и да сте aware, т.е. да сте осъзнати, да сте будни реално. Сутринта, да, студените душове могат да ви помогнат да сте по-будни. Следователно, ако имате проблеми с подбудимостта сутринта, да, отидете там 3 минути, бам, студен душ да ви тресне в мозъка и вече сте активни. Обаче, ако проблема, примерно ви е да речем, че сте заспали сутринта и вие направите студен душ и правите медитация. Аз ако стана сутринта и направя медитация, директно пак заспивам, да. Така че това очевидно не е съвета за вас. Така че вижте, или пък ако сте превъзбурени нощно време и сте спите, няма да вземете студен душ, направите медитация. Тоест вижте къде ви са дефицитите и правете това, от което наистина имате нужда. Примерно ако имате нужда, да речем от това да сте по-признателни и благодарни, им правете само това, а не студен душ, мотивация, медитация. Да, и другото е тествите, защото това, че някой ви каза, че работи, че е най-доброто, въобще не го прави реалност и не го прави задължително. Аз студен душ не съм се взел, взимал съм си, когато е нямало топа вода. Ама иначе така, аз умишлено да се взема студен душ, никой не съм го правил. Аз го правих лятото и беше окей. Обаче пак не, дори не се става цел, не по план, просто така бях решил. Да, и между другото, не познавам лично честен човек, който да е почнал студени душове и до ден днешен да е на тях. Това е като кетото. А, имахме един клиент, той беше при теб даже. Кой? Иван Кунев. И каза, че благодаря на това имал здравословни проблеми, които според че той ги е спрял. Питай го дали ги е спрял. Защото се кълнеш пълно време в тях. Добре. Аз казах честен човек. Така че, Ванка, да не лъжеш. Ей, да. Аз питам. Защото мисля, че изразходахме тази тема, но нашето казано прекаления фокус върху това мисля, че повече вреди, отколкото помага, е по-скоро маркетинг и нещо, което иска да ви продадат, отколкото наистина адекватен полезен съвет. Да. Следваща точка е, че има един проблем с self-help инфлуенсерите, и цяло инфлуенсерите, че те ни казват, ма без да ни казват, че ако получим това, което те показват и начин по който те живеят, ако го постигнем, най-накрая ще изпитаме щастие. И много се говори за страст, за щастие, страст, щастие, което не е точно така. Имаш ли мнение по въпроса или да продължавам? Ванката каза, че не прави студени душове. Да, окей. Там си потвърди тук теорията. Добре, да. Ще продължа аз тогава напред. И това е малко както много, много е тънко, на много подсъзнателно ниво. Те не ви го казват директно. Тип, ако имаш това, което аз имам, ще си щастлив. Те просто казват, виж аз какво имам, виж колко ми е яко, колко ми е подреден и перфектен живота. И това нещо на какво ми напълня? На културистите, които казват, аз пия тоя протеин. И остават мозъка ти я запълни, ако ти пиеш тоя протеин и ти ще си нацепен 110 кг, аз преса и така нататък, което естествено, че не е така и че не е реалността. Да, Ванката пише много кофти, се бях разболял.
Да. Да, така че това студентите дошовенча за щастието. Те не ти го казват директно, че ако направиш това. Не, коректно, така, конкретно за инфлуенсерите, сега за self-help книгите и гурутата, да, казват ти, направи това, ще бъдеш щастлив и т.н. Но за инфлуенсерите по-скоро е косвено, защото те постоянно са някакви супер усмихнати, снимките винаги са супер качествени, кожата винаги е супер изчистена, тялото им винаги е супер яко нацепено. И това всъщност бъгва, според мен, страшно много хора за това, че те се сравняват, а и между другото, социалните мрежи те показват хайлайта на тези хора, т.е. най-добрите моменти. Например, постнал съм как скачам с парашут. Това съм го направил веднъж за последните 2 години. Не го правя всеки ден, обаче прямо поствам, скочвам с парашут. Постнал съм, защото съм в Турция. Постнал съм как съм се качил на тези балони там на Кападокия. Постнал съм, да я знам какво съм постнал. С Уруса, където караше. Да, и с Брабуса. И на който се возих, не ме карах. И човек се мисли, че там води баси интересния живот. И то дори аз поствам супер рядко и въпреки това някакви коментари, нали, срещам от хора и те им пишат на лично съобщение, нали, че ми завиждат как винаги съм такъв амбициозен, винаги бачкам, също време съчетавам, нали, такива готи неща, как го правя, съм такъв човек. Живота ми е супер тъп, супер скучен през по-голямата част от времето. Просто ти не обръщаш внимание на таймфрейма между снимка и снимка и пост и пост. Таймфрейма, примерно аз съм постнал една снимка, след 3 месеца съм постнал втора снимка, не всеки път. Ако всеки ден поствам снимки, какво правя в ежедневието си, ще ставам. Ще е най-съща снимка всеки ден. Да, ставам малко рова в социалните мрежи, там гледам някакъв пъти. Примерно 5-10 минути нещо такова сутринта, защото синята светлина ми помага да се събудя. Такъв цъкам телефона макс яркост. Да, защото ме мързе, стана се дръпна парето. Да. И такъв скролвам някакви тъпоти, гледам някакви смешни неща, така да почна не ползотворно ми, а забавно да им почне деня, защото гледам такива тъпи неща, някакви снимки на жени, това така, в Инстаграм като скролнеше, само жени по гъс. А затова по-скоро гледам някакви забавни клипове с котки, примерно, или пък с кучата, или някакви, да. Нещо забавно гледам да може да ми се преподине настроението. Всеки път като ми е нещо тъпо и аз си пускам някакво клипче с смешни котки и кучета и веднага става по-яко. Да. И после там стандартните тъпоти, отивам на туалетната, тегля се на кантара и сядам на лаптопа и това ме е рутина за 100 кана на месец. Да. Таня, 3 стъпков план на стан. Да, ставаш. 9,99 курса. Да, слушайте сега, безплатен курс. Рутина за 100 кана на месец. Ставаш, отваряш Instagram, пишеш cats. Или YouTube funny пак cats. Пишеш cats, funny cats, да. Може да пишеш и funny dogs. Това е за 150 хиляди. Ако се чувствате наистина много палаво, може да пишете Funny Animals. Може и Funny Baby също. Да, също това. Да. Така. След това отивате, ако ви се пикае, пикаете. Ако ви се прави другото, правите другото. Така. Отивате на кантара, претегляте се, виждате колко сте напълняли, изказвате факт, трябва да се запиша за програмата на Стайни Никола, линк долу в описанието. Или пък ако сте във форма. Там пропуска и кажа, че рутината за 100к не е за вас, а за нас 100к. Да. Та рутина. Да. И след това сядате на компа и бачкате, за да може да съберете пари за нашата програма. Точно така. Това да. Така. Добре. И след, че успеха не се състои точно в крайния резултат, а по-скоро в пъти и в препятствията. И това, което съм си записал, защото ми хрумна като паях и записките, че хората малко не възприеме това, което ти каза, времевия диапазон. Uh-huh. И това, че това, което прави щастлив краткосрочен план и това, което прави щастлив дългосрочен план, са две различни неща. Идва от две различни места. Защото в краткосрочен план това, което ще направи най-щастлив. Най-щастлив в момента най-голямо удоволствие ще е примерно да цъкам някаква игра и да ям най-вкусната храна света в големи количества. Примерно. Uh-huh. Бързи удоволствия. Uh-huh. Обаче, това няма да ме отведе на хубаво и щастливо място 10 години, ако го правя. Uh-huh. Обаче, сега примерно тренирам доста сериозно джуджицу, убиват ме от бой. Не ми е най-приятното, не ми носи щастие да ме събмитнат 18 пъти за 3 минути. Uh-huh. Обаче, 10 години, ако съм примерно кафяв, в който съм доста по-добър, ще ми носи щастие
всяка секунда, в която аз съм на земята, в която се боря с някой, защото ще сещам през какво съм преминал, колко ми е било трудно, как съм сигурно имал моменти, в които съм искал да се откажа, как преди супер много съм е били, пък сега аз имам тази способност, мога да правя някакви неща с тялото си, имам някакви умения. И по същия начин е и в други аспекти. Като почваш се учиш на нещо, което е много трудно, в началото не ти носи удоволствие. Дори може някой родител да те кара да го правиш, да ходиш на кьокушин, да ходиш на спорт, да свириш на пиано. Ще ползвам примера с пианото, защото ми струва най-релевантен. Обаче след 20 години, като можеш се събрали с приятели някъде има пиано и просто сядаш и свириш някаква супер яка песен, всички са вау, падат. И тебе ти става много яко вътре. И си забравял колко ти е било гадно, като са те карали като малък да свириш и да практикуваш, обаче сега го оценяваш. И сега това е един безкрайен извор на щастие. Не е безкрайен. В смисъл, добре, не е безкрайен, но е голям. Да, реално е много голям пик, обаче след това пак има спад на следващия ден, защото това не може да държи дълго време. Ето това е проблем според мен на хората, че се мислят, че трябва да са нон-стоп 50-50. В този пик. Според мен по-скоро пика е с дребни неща от сорта на да хапнеш нещо вкусно, да се напиеш на такъв тип неща и после има много голям спад и много голям негатив. Това, което си мисля, ако се случи да речем на мен това нещо, да, на тая вечер се почувствам супер, ще ми е яко. И на следващия ден няма да, също го помня, но няма да е също удоволствие. Бих си питал също удоволствие, като разказвам историята, примерно на някой друг в бъдеще. Естествено. Тогава да, и мислята ми е, че то даже и това е... Може би е дах най-добрия пример. Обаче, ако станеш пианист, световно известен, тогава ще ти носи. И аз по-скоро, ако ти дам пример с фитнеса, да кажем, да, в началото ще ти е тъпо трудно, гадно, обаче сега, когато си в супер яка форма нон-стоп имаш преса, всяка тренировка си супер напомпан и се кефиш в огледалото, тебе ти е хубаво все още и ти носи удовлетвореност от тялото ти. Аз съм сигурен, че до ден днешен ти достава удоволствие от време, като се видиш, че си в супер яка форма. Да. Не е същото, и ти трябва ново предизвикателство, нова трудност върху която да работиш, но по-скоро идеята ми е, че когато правиш нещо трудно и извървиш дългия път и си имал своите препятствия, възходи и падения, ти носи доста повече и по-дълго време щастие, а нещата, които носят моментно щастие, изчезнат на другия ден и даже много път се чувстваш по-зле. Ами, то тук е малко 50-50, сега ще кажа защо. Добре. Да, удовлетворен съм от това, че изглеждам така супер мияло. Обаче, къде е проблема в това да си постоянно в сравнително добра форма? Ще дам пример с слушалките. Аз съм го дал този пример в нашата програма. Знам ли се сещаш? Може би като разкажеш. За хубавите слушалки и гадните слушалки. Да постигнеш добра форма и да поддържаш е като да си имал едни много гадни слушалки за дълго време. Примерно да речем, имал си едни слушалки, които са от тези тънките, с връвчета, където се вкарат така отстрани в лаптопа. И пръщат постоянно. И ти слушаш музика на тези слушалки и си казваш, ми да, ефтини слушалки са, ама са, за парите си са много добри слушалки. Нали? Не че пръщат, нали? Просто музиката добре чуваш. Нали? Не са някакви гадни слушалки, просто са за 50 лева слушалки. Така. И някой ти подарява слушалки Bose, които са 700-800 кинта слушалки, които варят много добър звук, наистина, бас, мас, това, това, всичко е екстра. Обаче като минеш от гадните слушалки на тези хубавите слушалки, си кажеш, да, има разлика, много по-добри са, ама 800 лева разлика, чак толкова ли? В смисъл, бе, по-добри са, ама не е чак 800 лева разликата. Така. И да речем, дълго време слушаш на тези слушалки Bose. Да речем, 5-6 години си на тези слушалки Bose. Обаче, да речем, ще се е пребал, трябва да ги нещо на ремонт да ги закараш или нещо такова. Така, те слушалки ги вършаш на сервиза на Bose да ги ремонтират и намираш в шкафа си старите гадни слушалки, които си ползвал в миналото преди 5-6 години. Слагаш ги и си кажеш, те не бяха чак толкова зле. Слагаш ги и си пускаш музиката и си кажеш, аз как съм слушал музика въобще на тези тъпи слушалки? Бах ти гадни слушалки, аз по-добре не слушам музика въобще. Та е малко така и с формата. Не оценяваш чак толкова, колкото като си жадувал да го постигнеш. Съгласен съм в някаква степен. Тоест, когато си нямал, примерно, преса, бил си да речем дебел.
нямал си релефно атлетично тяло. И тогава някакси си представяш какво би било, когато го постигнеш това, ще ти е на плаж, ще хора ще обиколят целият плаж по преса. Всички ще ме гледат, ще ме е много яко. Не казвам, че всички това се мислят, просто има хора, които си го представят. Така че изкарат ли преса, живота им ще е друг. Променя се някои неща. Ще им се нареди живота целия. Да, ма не е точно така, да. Въобще не е така. Да, въобще даже не е така. И в момента, в който го постигнат, да, те са удовлетворени. Обаче забравят колко... Забравят, примерно, че им е било трудно да се наведат и вършат обувките. Забравят колко са задъхвали, като са изкачвали три етажа стълби. Забравят колко им е било гадно да отидат в магазина и да тестват 20 тениски и всички да им стоят добре. Това се забравя и в последствие не го и оценяваш. Ти си удовлетворен, харесва ти, обаче не е това постоянно удовлетворение, което си мислил, че ще изпитваш, когато не си бил все още там. И да се постигне това удовлетворение, т.е. да си припомняш, вече тук е необходимо, защото щастието е процес, който ти трябва да се напънеш да го изпиташ и удовлетвореността също е процес, който трябва да се напънеш да го изпиташ това нещо. И от тук идва този съвет, който идва от self-help книгите, да си напомняш за тези неща, които са били негативи в миналото и плюсовете, които имаш в момента. Примерно Иван Тишев. Да. Като го срещнах в залата, той ми каза, че не е тренирал, ако не се лъжа, месец и нещо. Или не, също май беше повече. И каза, че е загубил форма и така, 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 така. И сега искал пак да почва, обаче много го мързяло, трудно може да почне пак в залата. И го питах, как се чувства, като спря да тренираш там за примерно 3 месеца. И той почна, оф, ужасно човек, това беше гадно, това беше гадно и така, така. Съм такъв, окей, сега, това, което ми каза, вземи си едно лище, запиши си го и служи на хладилник. И така, повече няма спреш да тренираш. Та, трябва да си припомняме колко е било гадно, за да можеш да сме благодарни, сега като вече го имаш, че няма сме благодарни. Няма сме толкова удовлетворени. Съгласен съм. Ние затова имаме практика да отпразнуваме успехи. Доста често да, нашите клиенти много неща правим в тази насока, но идеята, че все пак... Е, да, все пак е по-брат моментното да излезеш два бомбона и си кажеш, много ми е хуй, после половин час си кажеш, сега те бомбони, що ги ялох. Точно да, така. Това е друго, да. Това е... Да, там няма спор. Но пък, нали, понеже клипа не стане само това е зле, това е зле, това е зле от личностно развитие, ето едно добро нещо, да, което важно си напомняме е важен, да. От личностно развитие. От друга страна има и негатива да не тръгнеш да празнуваш прекалено много преди си постигнал нещо смислено, защото тогава си мислиш, че вече си стигнал до крайната точка, без да си стигнал до там. Но това е друга тема. Да, затова горд, но никога задоволен. Абсолютно. И последното нещо, което хората сами си го правят. Всъщност на повече семинари им казват да не го правят и те сами го правят, така че това е по-скоро съвет към всеки, е да се отлага действието по каквото и да е. Защото всички ходят на семинари за личностно развитие, четат книги, втори семинар, втори, трети курс, четвърта книга, пета книга, десета книга и накрая този човек нищо не е направил. Mm-hmm. Не дори пробвал да приложи един от съветите. Което за мен е много голям проблем. Uh-huh. И то даже може би и най-същественият проблем, защото няма как да си развиеш личността само с теория. Трябва практика. Реално там се случва изграждането на тая личност, нали, в кавички. Да. Ами, то това с семинарите, посещаването на семинарите, четенето на self-help книги и така, така, хората прочитат някакви неща и след това си мислят, че живеят според тях, ама истината е, че не живеят според тях. И ако питам, примерно, хората, вярваш ли, че ти си средното на петте човека, с които прекарваш най-много време, всеки, аз съм го правил това между, всеки ми казва, да, така е, не знам си какво, наистина. И пуснах една анкета наскоро в YouTube, в Community Tab-а, и сега само ще не прочета, да мога да не объркам точно какво съм написал. Само секунда да отворя YouTube Community Tab-а. И резултатите бяха много парадоксални. Защото всеки уж го вярва това нещо, всеки уж много ги разбира нещата. Та въпросът е следният. Представете си хората, с които прекарвате най-много време. Може да са приятели, познати, роднини, това съм описал в скоби. Вие знаете характера на тези хора, вие знаете какъв
е животът на тези хора, т.е. в момента какъв е животът им, знаете техните решения, които взимат, знаете техните мисли, които имат по определени въпроси и така нататък. И във въпроса се пита, искате ли вие да приличате на тези хора, с които прекарвате, нали, най-много време, в аспектите характер, решения, които взимат, както и живота, който водят в момента и биха водили в бъдеще. И ако вие вярвате в това нещо, че вие със средното на петте човека, с които, нали, най-много дружите, отговора би трябвало да е да, защото така сте си подбрали компанията, че да искате да приличате на тези хора. И в бъдеще, като си представите техния живот, да си кажете, ми да, аз искам също като техния живот. Но истината е, че 68% са отговорили с не, 25% са отговорили с да. Като процент всъщност е малко по-голям на не, защото не съм го аджъстнал спрямо третата опция, тъп съм и пак не разбрах въпроса. Да. Ето един пример, в който хората, защото това във всяка една self-help книга, видео, гуру, семинари, не знам си какво е казано. Това от първите неща, които някой ще чуе. Да. И доста голям процент от хората не го спазват. И в коментарите имаше, между другото, хора, които казват, не искам да приличам на тях. Първо, че аз съм индивидуалност, аз съм индивидуален индивидуална личност. Да, аз съм уникален, дрън. Това колко е невярно. Колко попивате от хората около вас и не може да го осъзнаете. Да, те просто не го... То всички попиваме. Аз по никакъв начин не мога да ние кажа... Ние сме еднакви в това отношение. Да ние кажа попиваме всички. С чист със, че че решенията, които взимам, са мои. Те са базирани на всичко, което съм видял, всичко около мен. Да, аз съм човек, който го изрича, обаче подсъзнателно не съм аз човек, който е сформирал всичко това. Реално ти си това, което си, на база на всички филми, които си изгледал, на база на всички книги, които си изгледал, на база на твоите родители, които сте възпитали в началото, на база на твоите приятели в детската градина, училището, университета и на база на сегашната ти среда. И всичките ти опити, грешки, възходи, падения, всичко. Да. Така че да кажеш, аз не попивам, аз съм индивидуален. Да, ти си индивидуален, защото си взел индивидуалността от много други хора и си я вкарал в себе си, ма не си чак толкова неповторима снежинка. Да. И друго какво бяха написали, което също е пълна тъпотия според мен, беше, че обаче има качества, които те не биха взели, качества, които биха взели и затова те избират какво да си вземат. Което е пълен булшит, това е неосъзнат избор. Какво? Ти може да се насилиш да го правиш, обаче има толкова неща, които не осъзнаваш, че си ги взел от тях, че не може да сетиш. Не може да си представиш за какво става въпрос. Така че ние имаме и така наречените огледални неврони, които някои казват, че ги няма, други казват, че ги има. Аз четох нови проучвания, защото 2009 имаше проучване, което показваше, че няма огледални неврони. След това видях нови и видях, че всъщност има огледални неврони, но все още ние сме напреднали в някои неща толкова дълбоко, че да кажа със сигурност, това е така. Добре, това остави, така. Доставяме тази част на науката на но, страна. Но то се е доказано, че ние прихващаме и без науката. Емпирично, като го емпирично виждаме, че да, децата повтарят буквално това, което правят родителите, да, едно към едно. Mm-hmm. И ние можем да видим от прости наблюдения, че това също е валидно. Пък какъв е механизма? Дали да, са огледални неврони или нещо друго? Сета. Абсолютно, да. Даже с някой клиент май бях говорил наскоро. Той ми разправяше как сутрин, нали, става и примерно казва на детето си, нали, давай бързо, няма време, трябва да ходя на работа, давай да спрашвам детска градина и т.н. И вика, слушам после, моето дете играе си с куклата и казва, и казва давай бързо, няма време, трябва да ходя на работа. Да, направо е огледално копие на това, което естествено също така естествено пресъздава примерно споровете между нея. Така, между... И смисъл, когато мислим, че ние сме пораснали и не правим по същия начин като децата, да, не в толкова голяма степен, да, обаче пак се случва. И ако я вкарам в определена среда, ще попиете позитивите или негативите от тази среда. Просто неизбежно. Сигурно има хора, които са наистина толкова странни сами по себе си, че те не са толкова склонни на промяна. Обаче бих казал, че повечето хора не са такива.
че това са някакви изключения направо. Те, ако не са склони на промяна, според мен е рано или късно, или те ще се изиртат сами от компанията, така или компанията ще ги изирта и реално пак ще стане така, че не са попили, защото не са в тази среда вече. Да, но пак не, и това са някакви изключения. Никой не иска да бъде с много големи... никой не иска да бъде около хора. Между това, още нещо, което ти подсказва, че това, което се казва, е пълен булшит, защото никой не иска хора около него, които не са alike. Да, това е така. Да. Така че това да ми кажете, че да, моите приятели са наркомани, алкохолици и безработни, обаче аз от тях не прихващам, това е пълен булшит, защото това... Има разлика между аз не прихващам и не съм прихванал още. Да, това също, защото истината е, че или вие ще прихванете от тях, или те ще прихванат от вас, или ще се разделите рано или късно, защото или те няма да са комфортно, няма да, или те няма да се чувстват комфортно около вас, или вие няма да се чувствате комфортно около тях. И рано или късно вашите пътища ще се разделят по някакъв начин, или пък ще се бъдат още повече. Но няма как да не се случи това нещо, просто е неизбежно. Приемете го. Факт. Иначе конкретно, ако се върнем на темата за хората, които нон-стоп гледат дори нашия подкаст. Има хора, които съм сигурен, че гледали всеки епизод и са приложили нула от това, което са казали. И ако вие сте такива хора, спрете нашия подкаст да го гледате следващите месеци, спрете гледате всички други подкасти и просто хванете и направете някои от тези неща, които са важни за вас. Ако всичко ви е супер яко, да, тогава не важи за вас този и свет. И си водете шибани записки, за да може, когато нещо, примерно, ви хване ума, примерно, хареса ви, аз така правя между другото, аз, защото наистина подсъзнателно ти взимаш някакви неща, искаш или не искаш, обаче все пак имаш и съзнание, което можеш да използваш за това да си създадеш собствената реалност и това, което правя аз е следно, като харесам, примерно, да речем някакво изказване или мисъл на Джордан Питърсън или пък на някой друг, аз ги записвам тези неща, качвам ги в един файл и след това, примерно, да речеме, бъдам в някаква ситуация, в която си спомням, окей, тук записах какво би направил, да речем, Джордан Питърсън или някой друг, и аз искам да взема от този човек и виждам как би отговорил на въпрос, или пък как би реагирал в дадена ситуация, или пък какво мисли по дадена ситуация, и се връщам и го препрочитам. Така че не ги гледайте подкасти напълно безцелно. Ако ви харесват и ви харесват все пак някои от нашите мисли и действия, не стойте така, о, това е много яко, и после бам, защото това е много яко, ще го запомня. Това е като вицовете, които си казвате, мая, този вице е много як, ще го запомня. И после такъв, разкажи вице, и ти си такъв, бас, толкова много готини вицове, и нито един не запомних. Е, това се случва. Факт, абсолютен факт, много добре го описа. Така. И мисля, че голяма степен причината хората, които скачат само на семинари, книги, курсове, обаче не са почва да правят нищо, е, че имат малко несигурно собствените си способности и имат липса на самочувствие. Не вярват, че ще се справят и вярват, че трябва да са вечно по-подготвени, че могат повече компетентност да развият, за да може да почват да действат. И според мен, подхода, как ти кажеш, running and gunning, т.е. да правиш живете едновременно, ти трупай компетентност, ама и работи в някаква степен, е много по-добър. Защото от друга страна пък, self-help, курсове, книги и така нататък, те ти обещават някаква точна система, която никога не е толкова точна в истинския свят, защото бизнесът е сложен. Фитнеса, ние може да обещаем точна система. И динамичен. Ние може да обещаем точна система, защото моето тяло, настан тялото и на всеки един от вас тялото не се променят един апдейт на алгоритъма на Facebook. Обаче целият ви бизнес може да се промени е така. Регулации, политическа нестабилност и така нататък. Законите на нашето тяло, биологичите, са много по-различни. Това прави нещата по-трудни за нас от една страна, от друга страна по-лесни. Но както и да е. В бизнеса не е така. И когато някой се опита ви да ви проведе точната система и вие ползвате и не станат нещата, вие се чувствате неподготвени. Обаче истината, че втори, трети, пети курс не винаги ще е най-добрата опция, а действията и това да се учите и да трупате повече практика са нещо, което ще ви помогне повече. И това е лично мое мнение. Стан, гледам, че записваш нещо, предполагам, че имаш нещо да допълниш. Ами да, за self-help тъпотиите. Там, примерно, канали, гурута и книги, какво не още не. Те не са тъпотиите, някои от тях са много яки. Да, някои от тях са готини, но просто
тези въпросните съвети специално са за мен доста излишни, голяма част от тях. Какво се записах всъщност? За следното нещо, че в момента светът се развива малко в по-бързи темпове сякаш, отколкото в миналото. Даже май доста по-бързи темпове, отколкото в миналото. И всичко това много се промени заради самия интернет, социалните мрежи и нашата развитост действа точно в това, че всичко това още по-бързо. Всеки изминал ден, by the way. Особено пък и с тази ситуация покрай вируса, покрай какво случва там, Русия, Китай, Украина, Щатите, Федборда постоял някакви нови заявления. То си направи се случва, просто сега ти излизат 15 нотификации на калкулатора, на часовника, на обувките, в смисъл навсякъде. И е пред тебе винаги. Да. И си мисля, че да стоиш просто и да четеш self-help книга или пък да ходиш на семинари нон-стоп е пълна загуба на време, ако не правиш нещо вече. Защото ти дори да прочетеш тая книга, аз съм казал и в миналото, ти дори да прочетеш тая книга и да отидеш на този семинар, ти нищо няма да разбереш, ако вече не си изпитал част от това, за което говори лектора или част от това, в което се пише в книгата. Следователно, ти си винаги на загуба, ако не действаш. Тоест винаги действието трябва, според мен лично, да е преди хелпа, преди self-help книгата и преди образованието, ако щете, защото най-малкото сте се сблъскали вече с реалността до някъде. Тоест, не е, според мен е рационално да се запишеш за хирург, да изкараш 5 години образование на тази тема, така в тази област, и накрая да осъзнаеш, че те е страх да срежеш плът и да видиш кръв. Да. Супер тъпо е, според мен. И това е другото, нали, хъсъл порн е едното, другото е бук порн. Някой нареди отзаде за себе си... Self-help masturbation. Да, 20 книги отзаде, все едно ги е прочел всичките. Знае, че не си ги прочел. Ако си ги прочел с пидриднати, т.е. набързо си ги прочел и не си разбрал нищо, защото ако прочеш една книга, ма наистина с записки, с всичко, ще отнеме сигурно половин година да разбереш всички точки от тази книга, че може би други повече. И много хора... Понеже аз слушах по едно време доста книги, ми казаха точно това, ама ти помниш ли я цялата книга? Аз казвам, не, въобще не я помня, обаче аз не слушам, за да я помня. Аз съм, за да ме настрои ума по някакъв начин, да ме мотивира, и хората, които си мислят, че понеже са чели малко по-бавно, ще приложат 100% от тази книга, много се бъркат. Да. Ще приложат 2%, което между другото е супер. Никакъв случай не ги съдя. 2% по-добре от 0. Да. Но пак всеки си намира какво работи за него. Само е интересно, 2200 подкаста, защото долу писаха коментарите, ето това е последствието от self-help литературата, а не художествената литература. Аз замислих, в този подкаст нахраних яко self-help нещата и сега разочарова хората по 2200. Да. Да. Истината е, че аз не съм за self-help литературата като цяло, защото мисля, че има доста булшит в нея и може би този подкаст се разглежда като... Да, знам, някакво развитие на self-help-а. И той self-help-а не е лошо нещо, но просто съветите вътре са сигурно 50% страшно излишни. То това е проблема на self-help-а. Ако може да обобщим всяка една книга почти в тая ниша, тя е една и съща. Общо взето е работи здраво, направихме разграничението между работа и заетост и не се отказвай. Да. И се обгради с готини хора около тебе. Да. Иначе тук някакъв въпрос си ми записал за 5 точка. Да, то вече го обсъдихме. Да. А, добре. Според тебе, що хората отлагат действието и ходят на 100 по семинари и четат книги? Що това е по-лесното. Отиваш на семинар, дал си 300 ля, после отиваш храниш Юли Тонкин, дал 300 ля, този семинар ще научих. И ти какво очакваш там да направиш 300 ля семинар? 300 ля не е нищо. Като почнеш да даваш 10 000 на месец на Юли Тонкин, тогава може да го съдиш, че не те научила нищо. 300 лева нищо. По принцип, нашия ментор му плащаме по 8 000 долара, забрави за какъв период от време беше. 6 седмици. Да, така че нормално да не научиш нищо за 300. То семинара е просто да действаш и накрая и това не правиш. То Юли не е там да те научи на нещо или който да е друг там мотиватор и така нататък. Той какво ще научи за 2 часа? Да, за 2 часа, да. Да подскачаш на един крак. В смисъл, това е. По-лесно, освен това има една тенденция, когато си купиш нова книга,
купиш си курс, чувстваш отвътре едно такова хубаво, все едно вече направил нещо полезно за себе си. Да. И много хора ползват точно това Q, за да се подхранват, че работят върху себе си и че работят върху своята личност, обаче реално нищо не правят. Mm-hmm. Защото ти ако и купиш тази книга, прочетеш, купиш този курс и го изгледаш и нищо не направиш, след това. Да. By the way, сега някой ще каже, ма стан ти сега да нахрани ли Юри Тонкин, като каза, че на какво ще ви научи да подскажеш на един крак? Не го нахраних, защото сега ще ви кажа какво имам предвид. За някои хора, като отидат на това, на такъв семинар, си казват, да, Юли не ме научи на нищо, научи само подскачване на един крак. За някои хора наистина това е факт. Обаче за други хора не е факт. Всичко зависи от вашата степен на напредналост и също така на вашата степен на кооперативност на този семинар. Защото, например, на семинарите Юли има доста често това го прави, да накара хората да станат от мястото и да си разменят местата. Mm-hmm. И ти ако се противиш на това и си кажеш, това бати простете, няма го направя. Ами, ти затваряш към това, с кого можеш да се запознаеш. Да, и твой нетворк, това е първото, страда. Второ, не се изправяш срещу нещо, което доста рядко би го направил. Да отидеш до непознат и да почнеш да го разпитваш за примерно ти как си, какво правиш, какво занимаваш и така натък. Това колко често го правите в ежедневието? Много рядко. Та, нетворкът страда. Чувство да пречупиш това, да се запознаваш, нали, на страх да се запознаваш с нови хора. Също страда и нормално като не си кооперативен, като не слушаш това, което се говори, защото ти си знат тези неща и се струват тъпо, да не черпиш никаква информация и никаква полезност от това нещо. Да. Също така, това с подскачането там също не е безсмислено. Тъп някой мога да кажеш, бас, аз пратка на клоун. Истината всъщност е, че наистина като вкараш там някакви действия, някаква физическа активност, това ти помага да свичнеш съзнанието си, да си по-фокусиран, да си по-на място. Не случайно, то не е само Юли Тонки, между много хора отиват на семинари, казват, примерно сега искам да направим примерно вълна. И почва да правят вълна в публиката. Да направим примерно 10 клека. Това колко се усеща ви спотя. Да, и също така, и забавлява. И наистина ви вдига нивата на енергия, тъй като в повечето случаи, като стоите бачка на компютъра, примерно, вашата енергия е фокусирана само тук. И ви изморява, доскочава ви и така нататък. Като има такива разнообразни неща, примерно слушал си 20 минути, после скачаш 20 секунди или нещо такова, раздвижваш кръвта, почива си мозъка и после свършваш пак фокусиран да слушаш това, което се говори. Така че нищо не е случайно, нищо не е безсмислено. Просто и аз това казвам на хората, които работят с треньори. Примерно казвам и това, което ме кара да правя тренирам, е струва много тъпо. И аз съм треньор, той тренирам е конкуренция. И казвам, слушай го, да. После ако не свършиш това, което ти е казал и не постигнеш резултат, не го ще обвиняваш, нали? Така че ти свърши това, което ти е казал човека и ако няма резултат, само тогава можеш да кажеш, окей, това, което направих, наистина не сработи. И пак, и въпреки това, пак може да е твоя вината, между другото, че не е сработил, защото може да се направи като хората. Да. Абсолютно. Това е много валидно, което каза с треньорите, защото наистина, когато някой ти дава инструкции, трябва да възприемеш ролята на вечния студент. В смисъл, който и да е, дори смяташ ти над него, в смисъл, не трябва да имаш его. Когато някой дава инструкции, и си имате доверие все пак, или искаш, да. Имаш ли описо, искаш да пробваш. Ако нямаш доверие, не работи с него. Да, абсолютно. Но ако си решил да пробваш, имаш доверие, дай всичко от себе си. Дори смяташ, че не е най-правното. Да, питай за обосновка, що това го правят, то човек трябва може да ти обясни добре и да те убеди, обаче го направи. Защото след това, както Стан каза, когато нямаш резултати, отиваш и кажеш, Стан, аз направих това. Всичко направих. Ето, показвам ти къде съм си записал, какво съм си записал, ето ти техниката ми, всичко, черно-бяло, ето го тука. Mm-hmm. Стан, какво мислиш ще ми кажеш в такава ситуация? Аз бърках явно да. Не съм открил това, което работи за тебе, ще е рифънда. Най-нормалното нещо на света, което да. Може да се каже. Обаче, ако ви има, че хафасвате нещата, че не ги правите като хората, или че не ги правите въобще, и дойдете и кажете, Стан, нямам резултат. Стан, какво ще ви каже? Пич, ти не си спазва това, което съм ти дал. Така че, fuck off. Точно така. Да. И все пак ние да натъртиме, не отлагайте действията, когато усетите това хубаво чувство вътре, защото си поръчали три нови готини книги за личностно развитие, убийте това чувство веднага. Това е вредно.
нищо хубаво не се е случило, докато не почнете да прилагате трудните неща, които ще пише в тази книга, които трябва да ги разбирате, не само да говорите. Аз средното на пете човека накрая не ми харесат приятелите. Да. Накрая отиват. Е така, това е. Да. Между другото, този въпрос го зададох и защото в групата има доста момчета, които техни приятели ги саботират с постигането на целите. Тоест, карат ги да пият алкохол, нали, какво ще стане, да хапат сладко, почерпи се, една пица ще поръчам и така нататък. И това е нещо, което казвам на нашите клиенти, че окей, представи си, затвори си очите, даже вие може да направите този експеримент също. Така, представи си, така, затвори си очите и си представи точно тези хора, които са твои близки приятели, с които се виждаш много често, и си ги представи след 10 години как са се развили, защото ти им знаеш решенията, знаеш им мислите, знаеш им действията, знаеш им живота в момента. Така че съм сигурен, че няма да е трудно, просто отваряш очи, представяш си ги, мислиш си след 10 години на база на сегашните си решения, действия, мисли и така нататък, какво биха постигнали. И ако видиш нещо, което не ти харесва, трябва моментално да се отцепиш от тях по някакъв начин, или ако не се отцепваш, то се опиташ ти да повлияеш на тях, а не те на тебе, защото истината е, че ти ще стигнеш до там с тях. Няма как да е друго. Просто е невъзможно. Приемете го като факт, защото е такъв факт. И така, това е. Това е. Да. Чао. Запишете се за програмата. Да. Там трябва Карл Кю Смит. Защото там вашата среда ще е много по-яка. Там има наистина подобни хора на вас. Защото казахме, че важно сте алайк хора. Там най-малкото ще има хора, които с вашата цел да свалят подкожните мазни или пък да качат мускулна маса и качат да бъдат по-атлетични. И се развиват. Защото ние си говорим с доста неща вътре. Да, не е само за фитнес. Фитнес е основното, защото... Да, очевидно. Очевидно. Е програмата. Нещо тя каза, между пак, ама забравих. Май. Спокойно, той ску знае, че свършваме по 20 минути. Да. Но чакай да помисля малко. Чакам. Значи, говорихме за... Елевейтър джаз. Аха. Ту-ту-ру-ту-ту. Така. А лайк, хора... Да се приличате. Не мога да сетя. Закривай. Закривай предаването.